Закрил съм го. Ще ги изрежа тези части. Паткани. Аре, през... Почвам! Аре! Виж, братчето на Леония. Папа. Май. Дай! Браво! Ай, си киджам, сина. Дай, стойка. Че не мога да дигаш, стойка. Паткан. Дай! Чакайте, вижте какво идва. Уау! Ванка, само ще дигаш ли? Я направи някакъв скок. Направи някакъв скок. Това е Васил от предния клип. Той са другите два. Предния клип. О! Дай пак, Иване, не заснимах. Опа, веригата падна. След малко ще се направи. Дай да я оправим. Дръж ме цигача. Ай, ще ми щупи в пръстите. Манго. Почваме, хора. Бам! Яу! Само да дигаш ли прави трикчета? Наистина, човек. Прави трикчета ли? Дигай само. Само дигаш. Не падне само за дигане. Прави някакъв трик. Човек, телето като дойде направо ще ги разкъртим. Аре сега състезание състоян. Добре, не чакайте, аз ще ме чакам. Докъдето съм аз. Кой ще види? Стойка. Ага, то две мина. Гледай как го мина с. Бе, хора, направо правя дрифтови на живо, като ги гледам направо. Всеки вял човек. Ако после аз се правя на мое място, не знам на кой се правя трикчета, ние направо следивам само гума. Вашко, като здравия, трябва пак да направим. Бъни хопче, батки. Хора, това, което гледате е... Дай стойка пак. Стойка, си я дигаш ли, бе? Що? Добре. Ето вижте как се сваля задалка. Ако някой не знае. И вижте как се помага. Мани са. Я не му викай ти. Сматка. А тайба. Путка, ми кажи. Може, учителя на него му кажи путка. Не искам. Путко не искам. Путко върсна. Да тайба. Си ми го кажа. Няма. Лаба. Той няма спиратка за това. Ама не работи. Дай, хора! Бъни хопче! Дай, бъни хоп! Я, че не го снимах. Каране без ръце, хора. Дай, Ванка.
вече 5 минути. Няма виж. Вече 5 минути. И... Да, Мара сега се сетила. Аз от кога знам? Той знае от 2 години, че имам. Не го хванах. Знам! Каза ми! Добре, че го хванах, човек. Ти с стикъл. Хвана ли го как прави 7 педала? Хвана ли го как прави 7 педала? Не. Чакай, сега съм аз. Аз сега се правя тикчето. Ти не можеш. Как се прави тикчето? Чакай, че забравих. Не се забравих. Аз го знам. Николай Костов. Нали? Няма да им го кажа, бе. Аз ще не го тирай. Той не засни как правиш 8 педала. Кое не заснех? Как прави 8 педала. Чакайте, хора. Иване, спри, бе! Иване! Иване, в момента не снимам. Дай на него. Ай, после помниш. Спичиш се раз. И сега, аз сега. Нека си спрем клип. И сега си аз правя клип. Вече ме късам. Иване, става ли да снимаш? Не. Аре. Че? Го държа ли? Що трябва да вървиш? Кой ще прави? Той и аз го мога, човек. Ето друж. Васка! Снимай с честа с... Я напрей! Fuck that! Запускаме отгоре до улицата, до тази шахта, който е първи. Печели. Чули, така. Къде заминаваш тренки, Янна? Карай ми си. Хора! Давай! Давайте! Тръгнаха. Аз им казах цени. Аз съм пъс. Хора, в момента не е добре да карат без ръчички, ама карат. Иван! Не е добре да карат. Шеста! Чао, той каза, че си луд. Подкън. Я човече надолу е, хора. Не става само горе. Искам да състезание с някой.
Дай пако. Аз много малко карах. Нали? Ето, онзи дете последен е Иван. А, здрасти, Стойка. Това е Стойка. Това е Иван. Ванка, супер дигаш! За снего! За снег спокойно е. За снег как минава колата даже. И това за снег, батки. Хора, мисля, още 2-3 минутки ще поснимаме и се приключваме. Браво, Аска, точно. И до втория клип, след 2-3 минутки пак ще снимаме. Сега да им кажем, че спираме клипа и е това. Спираме клипа! Спираме клипа, хора, чао!